Благодаря, господин председател. Започнахте с господин Ерменков. Да кажа, че все пак на един от въпросите, които ние зададохме, отговор не получихме. Няма да се задълбаваме в това, но все пак коректността изискваше това да бъде направено. Започвам с това, че в създалата се ситуация, такава каквато е към днешна дата, Българската социалистическа партия и нейната парламентарна група счита, че решението за отлагане на началото на преговорите, отлагане на междуправителствената конференция е правилно. Но, разбира се, има и много други неща, които трябва да си ги казваме, както днес, така и в следващи дискусии, които ще има. Нека да бъдем реалисти. Решението, което беше взето и оповестено вчера, е проблем и за двете страни. Република Северна Македония не може да започне преговорите, но сериозно страдат и позициите на България заради тази ситуация. Позиции на страна, която беше и продължава да бъде един силен привърженик на разширяването, но създалата се ситуация поставя въпроса дали това е така. Дори ние да си знаем, че е така, все пак трябва да можем да го обясним. Още повече, че ние бяхме страната, която по време на своето председателство... Моля, запазете тишина в залата и ред. По време на... Мълчев, вземете си мястото. По време на председателството на Съвета на Европейския съюз беше страната, която върна европейската интеграция на Западните Балкани в дневния ред на Европейския съюз. Всъщност, ако с нещо то може да бъде запомнено, това беше именно тази тема. И в днешния дебат, честно казано, ми липсваше усещането за загриженост в тази ситуация. Не е успех, че сме спрели Република Северна Македония на този етап, че сме отложили началото на тези преговори. Щеше да е успех, ако сме постигнали целта да започнат преговорите с двете страни. Щеше да е успех, ако поне бяхме спечелили на наша страна единодушно партньорите на България в рамките на Европейския съюз. Така че като цяло тази приповдигнатост и аплодисменти мисля, че бяха леко извън така, ситуацията, в която се намираме. Вярно е, ще кажете, за танго трябва двама. Дори единия да е виновен, то да не се получи. Факта е факт. Танц нямаше и за това трябва да посрещнем с загриженост това, което се случва, а не с аплодисменти. Дебатът беше полезен. От наша гледна точка той трябваше да премине в малко по-различен формат. Затова и направихме предложението дискусията да бъде с министър-председателя и да не бъде конкретно върху позициите, свързани с началото на преговорите, а като цяло отношенията с Република Северна Македония в контекста на това, което се случва тези дни. За нас е важно да видим как правителството смята да развива тези отношения от тук нататък, защото безспорно това, което се случи вчера, ще има своето дългосрочно отражение върху тези отношения. Все пак тук в парламента трябваше да научим малко повече в тази посока. Също така, до някъде бяха констатирани и някои пропуски, които българското правителство направи в тези години. Ние не се отказваме от оценката, че пропуски имаше и от наша страна в това време. Разбира се, права е госпожа Захариева, че ние не можем да направим обществените поръчки от името на Република Северна Македония, макар че сигурно някои в правителството много биха искали това да може да се случи. Но си представям как щеше да изглежда картината, ако на Гюешево спираше българска магистрала и оттам нататък беше този път. Уверявам ви, госпожо Захарева, не е в пъти по-добър нашия път до Гюешево, отколкото оттам нататък към Скопие. Можехме сигурно, поне Българския културен институт, нещо, което не струва и кой знае колко, поне да му удвоим бюджета, да се опитаме в тези 2-3 години да имаме по-силно културно присъствие там, да се опитаме да имаме медийно присъствие и други неща, които смятам, че не успяхме да направим достатъчно адекватно. Но това не го приемайте като критика в толкова, колкото като възможност от тук нататък да направим някои неща по-добре. Встъплението на министър Захариева не ми даде особени надежди, защото имаше твърде много констатации за
мрачната ситуация, в която се намират отношенията, и ситуацията в Република Северна Македония. На въпроси бяха очертани някои следващи стъпки, но бихме искали да видим един по-системен и по-ясен подход в това отношение. И ще завърша с това, че в някаква степен този двуизмерен поглед нас ни притеснява. Искаме да видим малко повече дълбочина от тук нататък в това, което ни предстои. И по отношение на Република Северна Македония, по отношение на процеса на разширяване като цяло и към партньорите от Западните Балкани, а така също и към страните членки, на чиято подкрепа ще разчитаме. Считаме също така, че е нужно да се направи преглед критичен на всичко, което се случи до момента, и един личен персонален ангажимент на министър-председателя от тук нататък. Ако е необходимо и преговорния екип да бъде преразгледан, за нас все още стои въпроса каква е причината вице-премиера и министър на отбраната да бъде в този процес. Вероятно трябва да бъде даден приоритет в по-голяма степен на външния министър от тук нататък в това. Приключвам с времето. Струва ни се, че в по-голяма степен участието на вице-премиера Каракачанов е свързан с политическите плюсове, които би искал господин да постигне Ченчев, тук, отколкото с резултатите в отношенията ни с Република Северна Македония. Диалогът трябва да продължи, ние ще участваме добронамерено и конструктивно в него и се надявам това взаимодействие, което имаме, и единомислие по съдържанието на нашите искания да бъде запазено, но то изисква и един по-сериозен ангажимент, многопосочен от страна на правителството и управляващото мнозинство. Благодаря. Благодаря.